Науката дойде в моето тяло и аз се приборих да получа тази помощ. Трябва да работиш за щастието. 4-5 години беше лежане по болници, ходене по изследвания, докато в един момент не се откри вече към 8-9 клас чрез дерматологичен проблем. Аз съм с рядко генетично заболяване или така наречения синдром на Фабри. Заболяване, което не трябва да се удрям и не трябва да изпитвам много емоции, за да не се подуя. Това е рядко заболяване, то не е известно на повечето специалисти. Целият ви живот вече е съобразен с това нещо. Той е свикнал да се бори. Той е нашия герой.